Но тези банкноти са и огромен риск за нас. Защо? С приемането на еврото нещата се променят кардинално. Тук е новото, тук е старото и сега ви обяснявам защо. Тук държа всички номинали, които в момента ги имаме в България. 5 евро са 10 лева, 10 евро са 20 лева, 40 лева в банкнота нямаме, но 20 евро отговарят на 40 лева или да речем, че това е 50 левовата банкнота и 50 евро отговарят на българската 100 левова банкнота. Тоест това са левовете обърнати в евро. Новото нещо. 100 евро и 200 евро. 100 евро отговарят на 200 лева, ние нямаме такава банкнота в обращение, а 200 евро отговарят на 400 лева, ние нямаме такава банкнота в обращение. Тоест, представете си, ето това нещо отговаря на 400 тачки пухнати във вашия джоб. Тоест, с тези банкноти ние можем да пренасяме доста пари в джоба си, но тези банкноти са и огромен риск за нас. Защо? Защото ако някой ни набута една 200 тачка фалшива, ние сме 400 кинта назад. Ако някой ни пробута една 100 тачка фалшива, 100 евро, ние сме 200 кинта назад. Нали, до сега обичайно се пробутваха фалшиви левове 50, 20, много рядко 100, но 200 фалшиво евро и вие сте 400 кинта задна гума. Така че много внимавайте, когато взимате големи купюри, проверявайте ги, има начини за проверка на тия неща, автоматизирани, не чак толкова автоматизирани, лампи, детектори и проче, но много внимайте с тия две нови валути, защото за нас те са абсолютно ново нещо и са както полза, нали, за тези, които имат големи стойности в кеш да ги пренасят лесно, така и голям риск. И естествено не ги губете. Като изгубите едно такова, 400 кинта назад. Като изкупите едно такова, 200 кинта назад и не ги мятайте през терасите. Знаете, полицията, някой ако се опита да ви измами, внимавайте много при преминаването към еврото, мили хора и приятели.